5 грешки, които жените допускат с ниска самооценка. Поставят нуждите на всички останали пред своите. Казват да, когато всъщност искат да кажат не, защото се страхуват да не бъдат отхвърлени. Търсят постоянно одобрение. Стойността им зависи от чуждото мнение. Остават в отношения, които ги нараняват. Приемат липсата на уважение, внимание, любов, защото вярват, че не заслужават. Сравняват се непрекъснато с други. Вместо да развиват себе си, обезценявайки се, гледат чуждите успехи. Страхуват се да покажат истинската си същност. Потискат желанието, мнението и емоциите си, за да бъдат харесани от другите. Самооценката не се ражда, тя се изгражда. А когато една жена осъзнае собствената си стойност, променя не само себе си, а и отношението на светът към нея. Аз съм Русина Райкова, специализиран ментор. Ако това видео ти е било полезно, може да ме последваш за още подобни видеа.